По регламент право на участие в турнира имаха състезатели с международно ЕЛО до 2200. В двудневната проява се включиха 10 шахматисти. С моята съпруга гросмайстор Адриана Николова от есента на 2015 решихме в града на Липите да създадем шахматна школа. И както се казва, хубавите неща стават бавничко, постепенно набираме скорост. Ето това е първото издание на Опените Берой, където се дава възможност на играещите шахматисти в регион Стара Загора да играят на електронни дъски. Към момента 20 различни точки в страната гледат турнира и отделно 180 от цял свят, което показва така за популяризирането. Нали? Живеем в електронни времена и тези дъски се дава възможност да ги следят партиите. Също така дава се възможност на живущите в Стара Загора, от Раднево имаме участници, от Димитровград, да повишат своята квалификация, да получат международно ЕЛО и да трупат опит. Победител след 6 кръга стана Костадин Костадинов от Берой с 4,5 точки, втори е Ивайло Кирилов от шахматен клуб Пловдив с 4 точки, трети с 3,5 точки е Димитър Димитров от Димитровград. Организаторите бяха предвидили награден фонд в размер на 400 лева. Първите трима заслужиха парични премии в размер на 160 и 40 лева, а Ивайло Кирилов, като най-добре представил се състезател на възраст до 18 години, заслужи 9-инчов таблет. Школа Берой продължава да набира деца за тренировки. В сряда и в четвъртък са открити тренировките след 17 часа. Иска да благодаря на читалище Железник в лицето на госпожа Генчева, която така ни даде възможност да провеждаме такива тренировки. Школата Беро е единствената в Стара Загора, която разполага с 10 електронни дъски и по този начин всички срещи могат да бъдат следени онлайн в интернет.